Добро утро! Добро утро, прекрасни слънчеви хора! Чудничко е някой, който да има да ти пожелае добро утро сутрин рано. Това, което искам да ти напомня в днешния ден, е, че всяка сутрин, когато се събудиш и положиш началото на един нов ден, това е като един нов мини-живот, който започва. И всяка сутрин имаш възможността да почнеш от начало. Имаш възможността да положиш абсолютно ново начало и да избереш какъв да бъдеш ти, каква да бъде посоката, която да поемеш. И точно по този повод искам да ти разкажа една много ценна притча, която съм уверена, че много ще ти кликне именно в днешния ден. За един вълшебник, който стоял и наблюдавал една мишка, която непрекъснато стояла и се страхувала от котката. Треперила, страхувала се, вълшебника имал добро сърце и решил да й помогне на тази мишка, като я превърне в котка. Минало време, обаче вълшебника очаквал, че мишката най-после е щастлива, наминал отново, обаче отново какво да види? Мишката неистово се страхувала този път от кучето. Треперила от сутрин до вечер, чувствала се много зле и била много нещастна. Вълшебника с добро сърце отново я съжалил и отново решил да й помогне, като я превърне в това, от което се страхува, в куче. Заминал си той, върнал се след известно време, очаквал да намери една благодарна мишка, която да му е благодарна за новата гледна точка, която е дадена, обаче е заварил отново да се страхува. Този път страхът е бил породен от пантерата. Зачудил се вълшебника, видял наистина истинския страх в очите на мишката, която сега била куче, но този път се страхувал от пантерата, и си казал, добре, окей, ще те превърна в пантера. Превърнал в пантера, заминал си, върнал се след няколко дни и какво да види? Най-неочакваното нещо. Мишката, която сега била пантера, била толкова силно животно, толкова грациозно животно, не спирала да се страхува от ловеца. И тогава вълшебникът с добро сърце казал, не мога да ти помогна, защото каквото и да направи от теб, ти си оставаш със сърце на мишка. Ето за този избор говоря днес, тази сутрин, заедно с теб. Всяка сутрин имаш право да избереш страха, имаш право да избереш и вярата в доброто. Ако избереш страха, винаги ще има причини за неща, от които да те е страх. И да не се страхуваш не означава да бъдеш някакъв човек, който абсолютно така се хвърля в някакви неща без никакъв инстинкт за самосъхранение. Нищо подобно. Страха обаче за човека, който има сърце на мишка, в каквото и да се превърне. И всъщност тази притча много ясно ни илюстрира. Има едни хора, които страхувайки се от нещо, непрекъснато се стремят напред, растат в кариерата си, растат в професията си, растат в някакъв вид иерархия, именно потиквани от тези страхове, че са малки мишлета. Обаче осъзнават, че в каквото и да се превърнат, всъщност сърцето на мишле ще остане в тях. Обаче всеки от нас има правото. Във всеки един момент, всяка сутрин, когато се събуди, да се опита да постави едно истински ново начало. И онова, което ти предлагам аз. Всеки човек има страхове в живота си и това са онези здравословни страхове, за които толкова често си говорим за теб и които са толкова полезни. Само че страха не се надвива със страх и драпане. Страха се надвива със светлина, любов и вяра. А какво ще избереш да пуснеш в сърцето си тази сутрин? Дали страха или ще избереш да налееш сърцето си със светлина, вяра и любов? Това е избор. Прекрасно и слънчево същество, на който всеки един човек, всяка нова сутрин, всеки нов мини живот, който ни се дава, имаме възможността
и правото да изберем. Аз избирам вярата. Избирам да вярвам в доброто. Избирам да вярвам в добрите хора. Избирам да вярвам в добротата и добронамереността. Избирам да вярвам в светлината и светлите същества и хората с големи сърца. Това е, което избирам да вярвам аз. А всичко, в което вярва всеки от нас, законът за привличането или науката за вибрациите ще направи така, че да го превърне в реалност. Защото хората, които залагат и отдават прекалено много енергия на своите страхове, на вярата, че света е едно несправедливо място, че хората са лоши, че така нещата винаги се случват по най-каръшкия начин. А имаш право да избереш и това. Но аз вярвам, че в тази групичка почти вече няма такива хора. Но в каквото и да избереш да вярваш, науката за вибрациите ще го направи реалност за теб. Ще го претвори в реалност. И колкото повече вярваш, че света е несправедлив, толкова повече ще ти се доказва с всякакви случки, събития, хора в твоя живот, които ще ти доказват именно това. Когато продължаваш да избираш вярата, светлината пред страха, тогава все повече ще усещаш как нещата започват да се нареждат по най-красивия възможен начин. И това е вълшебството на избора. Вълшебството на избора, който всеки един от нас прави всеки един момент, всеки един нов ден. Така че, избери вярата, избери светлото, избери добронамереността. И това е, което ще продължи да се претворява в живота ти и ще продължи да ти се показва в нещата около теб. Остави мишлетата и хората със сърца на мишки. Не се съпротивлявай на тях. И избери да вярваш в собствените си криле. Мишката и птицата. Птицата е тази, която не се страхува, че клона може да се счупи, защото тя вярва в собствените си сили, в собствените си криле и в собствената си способност да лети. Ти можеш да летиш. Така че избери вярата, избери светлината и за днешния ден, и за дните по-нататък. Добро утро и прекрасен ден, пълен със светлина, пълен със светли хора, пълен със светли неща да бъде именно днес за теб. Добро утро и съм щастлива, че отново можем да започнем деня заедно и точно аз да съм човека, който да ти каже добро утро, какъв прекрасен ден е днес. Вълшебен ден, до скоро, чао-чао!